Здравейте хора, аз съм Вало, ще снимам клип на тази готина игра. Да, Бип. аз съм Крафтни Деба. Не, аз съм Торч. Къде се Бип, скрия? бип, бип. Аз съм Чалдар. Да. Игра Goat Simulator. И не ще да снимаме, той е много гадно. Няма стане, брат. Аз снимах на този сървър за моя канал за жена. И както да ви кажа, аз съм от No Name. А валката... Човек, тук що някакъв мина край мен, аз съм Торч и почвам бой. Аз се крих. Бате, някакво готино място и... Давление ли? Да, бързо. Скача, бия се. Вече аз съм такъв, къде трябва да бие други купчета. Май се казваше... Добре, как беше? Влези, бе. Не мога. Чавдар ще влезе, дами и господа. Сигурно. Сега ще играя на игра на Goat Simulator, така и така. Своя клип ще половин час, така че... След малко влизам при теб, ама искам сега малко подсъка. Аз ще кажа аз сега последните... И да кажа 20 за моя секунди. канал, този клип, Валка, този клип ще ми го пратя и ще го кача на моя канал. Такова. Хора, да знаете, аз ще кажа тутърка само последните 20 минути, 20 секунди да не чакам много. Някой чест да има? Не. Не, няма като стат последни 20 секунди, а като стане 100 секунди ми кажи, защото аз докато влезне, докато си включа Майнкрафт. Добре. Като стават една минута, а като 2 минути стават 120 секунди като стават. Окей. И ти кам да влизаш и да цъкаме. Така. Хора, това ще бъде... Мале, всякакво брутално нещо ще правим тази игра. човек! Няма никой, ебах тъптията. Всеки се тук някой убих. Видяхте как светна? Точно пред очите ми светна. Не знам. Мога съм го трепнал. Я бич. Ако съм грабил, вече знам на Сортив, кое място се сортив. скрия. Ако съм грабил, знам на кое място се скрия. Задължително знам къде ще се скрия. Много ясно, я знам. О, шит. Аз ще бия някой под моста, защото много бичове ви се бяха скрили тук под моста. На онзи ги отрепа. Некъв човек само си върви и аз, нали, ударих една ограда, чупих я, тя е дървена и една дъска падна пред него, той докато си ходи стъпир върху дъската и падна. Окей, да, хора, това е чист филм. Гледайте, аз съм открил играч. Че вдаря по тези работи. Да, аз съм по яките. Другия път аз вече аз след така ще търся места. Мале се върва си търкам задника в земята. Човек, аз си гледам места, ако реша някакво готино Колко време остава? 140 секунди. Обаче, Направо влизай. Ето. ще кажеш ти IP-то, нали? Ще кажеш ти IP-то. Хора, да, IP-то ще бъде в описанието. В неговия клип. Човек, видяхте го. То как нагло си мина край мен и аз се съсетих в последния момент и пак го убих. И много съм добър, прескочих кола. Ще вдаря 110 секунди, бързо. Сега докато спре играта, 130 секунди. Мини геймс, БГ. Колко секунди? 100. Добре, но фейквай. Сега в момента се качва моя клип на мини геймс. Моят клип скача по 5 минути 30. Защото си имам с фрапс. Не снимам с фрапс аз. Аз снимам фрапс. Хора, не мога да открия някакво тъпо бобче и гледайте колко. 100%. Това трябва да е. Тук трябва да има човек. 100%. Колко време? А? Колко време? 70 секунди. Ще успееш ли? Да. Окей. Чухте добрите новини, че Вдар ще успее. Хора, Да, аз качвам дървета и почвам търся да видя дали някой. Аз тук се... Да, обаче сега как да пиша спаун ли? Да. Готово, да. 3 секунди. Човек, 40 секунди. Имаше още 40 бонус, за да влезнеш, бе. На мини геймс ето го. Не мога да открия никой, хора. Един го отрепах. Не, двама отрепах. Те ги изтрепаха, ей. Те са много хитри бобчета. Тук трябва да има някой ограда, 100%.
Да, има пич веднага, трябва да дойде тук да ми търси моите, аз ако съм трябва да търся. Да, се обаче на къде беше мини геймса, а на къде беше това де, на къде беше тази игра, The Castle. О, Да, намерих я, бай. Колко време? 8, 7, Ето я, да. влези бързо. 5, 4, 3. Ай, трябва да пробием тук някаква печка. Убихме. Майко, влезнах. Къде си? Опа, аз трябва да влизам. О, не мога. Влезнах и ес. Къде си? Ето го, чавдарча! Да не повярваш. Виж всякакъв да без джъмпър ставам аз. Ох, мишката ми се удари в клавиатурата. Вижте сега, пак. Дами и господа, на него той понеже играе на 1.7.9 и му виждате с нормален скин, нали? Запознаваме колкото. Въпреки че аз съм... Чавдар, слизай. Да те представя. Аз съм на къщата. Добре, слизам. Ето ма. Това е Чавдар. С хубава брада. Красива коса. Ма ти виждаш ли ма? С къв скин ма виждаш? С нищо. С никакъв. Най-обикновен. Вижте. Ева бе. Тигре. Ей. Аз съм слама. Аз съм град. Къде си бе? Аз съм градка, бе. Чакай, Къде ма, си? чакай. Къде си, Сламо? Сламо, аз се видях. Това ти ли си, бе? Къде? Е това. Ти си някаква дебела ограда. Оградка, най-нормално. Сега на къде отивам? Не знам. Сега аз ти се махнах. Аз отивам там при нашата база. Къде, бе? На дървото. О, и аз съм там, бе. Но не спиш. Вече имам меч. Аз съм с Faithful. Имам много текстчър пачи. И аз съм с Фейтфулта. Каблстон, какво готино място си намерих? Но никой няма го каже, аз си го видях, не ми го каже. Да, нали Човек, като никой няма ме намери, никой. Няма шанс, никой няма просто шанс тук да дойде да ме намери. Добре, ще видим тази работа. И ти му. Оня му видях името. Диале го килна. Ще срещу него. Не, няма. Ще го чакам да дойде. Ако някой от тези какво солдати става? ме намери, аз ще го призная. Ай. Човек, какво си учи? Фейл. Чавдаре, ти умря ли, бе? Не. Аз Ти също умря ли? пусна нещо в Фейсбук, бала. А? Аз също пусна в Фейсбука. Що? Какво? На клип, аз не съм умрял. Никой няма да ме намери тук. Не дей си го пускай от пак, нали някой му ти го види. Нали знаеш, че само играта искам да ми гледа това, нищо друго. И паролът кой ще знае как ми е? Аз я знам. Как е? Да кажа ли? Да. Се чуят всички. Да? Орлета БГ. Не е така. Ага. Добре, бе. Just Ако pick up. Maybe another feeling. Та песен пародията на Ная. Ето. Аз. Най-новата песен на това бе. Кейти Пери. Пародията много радва. Виж, хора, снимам си. О, я това голямо. Валка ти се прави интересен брат. Чек, аз съм такова, аз съм скрил, че ако ме намерят, аз ще ги призная. Аз мога да намеря, ако ма... Дите ли аз остава да му килне то? Чай сега го да падам в главата. О, да горе! Килна! Той обаче не мога да види, защото е умен. Гаси, то пича го, че го килна. Килнах го! Сам си с него бех с дървен меч. Чек, ако някой ме намери, аз ще се смея. Ще го признаеш. My finger. Аз сигурно съм умрял. Ще слушаме песни. Just for cup. Криско, о, моята любима. Къде си бе, любима, Криско? Мъкни бе, мъкни. 2-0-1-4, Стига бе, Валка, стига Декстър пусти on the песни. Аз не сървъра, ако пускаш така песни. бейбе. Добре, мака. Директно оттам, където. Хай. Секс бурен, стрес Какво? нулев, Някога бит е шумен, държима буден, как се чувствам? Идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол, Опа! идеал петрол. Секс бурен, О, се стрес нулев, бит е шумен, държима буден, как се чувствам? Идеал петрол. песен. Махнах я.
Някакъв е скочил на един мой приятел. Какво да направи? Тук има бой. Ти ли отрепа някой, бе? Ага. Аз се измъкна през тайен вход. Не бах Какво човек. си? Ай, жито, това някакво бокс жито. Това ти ли си? Аз съм ето, бе. Дето сега скачам. Ела ти покажа моето скривалище. Къде? Скочи през моста. Скача, бе. И като си оградка, не те виждат. Тук се криех през цялото време, човек. Аз ходя да се бия. Ела с мен. Много Ела ти- странно. Ела ти покажа един изход. Аз минавам по прякия път. Аз страсония пича. Те 5 човека минаха край мен и никой не ме забеляза. Браво на тях. Значи не могат да играят тази игра. Много слаби са. Оне пича го килна. Пак ли ти го килваш, бе? Ето го, той е зад мен. Да, аз съм зад него. Къде си, бе? Библиотека? Паднах в свет, извън света. Къде го срещна да го пребия и аз? Къде го срещна? Отрепам, аз вече съм. Сега ще намериш кил на брат. Ще намериш. То остава 9 секунди, 8, 7. Бой! Бой! Точно му трябва последната секунда! Не, няма ме трябва последната секунда, бе. Не искам да ме трябва последната секундичка. Не, то му трябва последната секунда. Чек, ми за последната секунда, то му трябва, бате. Аз влезах в сервера вече. И аз. Отивам на джумпа. И се провалям както на него. Валката. Айде, бача ще ми мина всичките слабаци. Аз съм много слаб на джумп. Аз съм най-отгоре. Аз съм слабак на джумп. Не ми се смейте. Да, човек, мен ме върна много назад. Викаш, ще да изкаже и само се излагам. Викам сигурно на себе си. Валка, не скачай. Само се излагаш пред хората, които обичат. Да, бе. Види, теб като те мразят. Какво каза? Теб като те мразят. Гледай как фелнах. Това е сега почва. Сега ако качна отгоре, аз фелнах в последния момент. Аз трябваше да стана там пред морето. Какво бог съм? Крафн Девил, yes! Baby. Аз съм пак с едно. Бах. Ето те, бе. Аз се скрих вече. Да, ти е тука. Ето те. Тук при мен, откъде ще знам. Ба, те тъп ще намерят. Ще ме намерят. Ще намерят. Мен там 300 пъти са ме намирали. Мен сега няма никога да намерят. Ще видим дали няма. Нека ми дадат някакъв мерч да отида да ги... Аз съм на едно място, дете не мога да намериш никога. Сигурен. Ай на бас. Търся един скин да го изкопирам, че ме кефи много. Добри. Не знаеш, че ако влезеш друг скин, няма да приеме вече в този сервер. Да. Аз няма да влизам в този сервер друг скин. Леле, човек му... Човек? Марко Ройс, ти чува ли за него? Той е най-велики футболист. Най-слабия. О, ето тук ще скача, идеално място. Оф, Само това е. някой тук да мине, така ще го килвам и ще мисли кой от всичките крафни да боят, пак ще го бия. О, хора, батерията ми пада, сега ще ти взема зряна. Но той май е при мен. Не! Отивам да го взимам. И той е слабак. Голям слабак. Валката не мога да играе тази игра. Всеки път го килвам на PvP. И то не мога да намеря. Ще е ка Слендера. Чавдаре, трима момчета минаха и не ме видях. Браво на тях. Значи са кьорави. Някаква тиква. О, всичко на PvP, аз скам. Съобщение, кой трепа. Къде бе? Е тук. Аз имам да джасам. О не, де ти търси. Ще го изчакал да го нападна. Аз така правя. Само с гърба му. О, как му почна. Ще му скъсна главата. Кой ме удара? О, много ще 190 секунди. Ой, някаква тиква, ако виж къде се качила. Ето го. Идвам на помощ, че ударе. Мен ще ме килне докато ти такош.
Да, ще кил, ме по-точно. Аре, не мога го убия. 3 блока сме, бате. Повече блокове сме отпели. Аз го килнах. Браво, ма кой го източи? Какво си го източил, бе? Аз най-много се бих с това. Аз направих 5 удара. Да, 5 удара сме направих 25. А не ще, и двамата. Ой, някаква дига ще ми развали прекритието. Shake my dick in the shower. Това е малко скучно, понякога като трябва да се My изглежда. finger. Ти къде се скрила, е? Мале, килнама. А? А мен ме килна, сега ще те намеря. Ще те О, намеря. така губи, аз 3 блока го нападнахме и го убихме. Аз сега ще намеря и ще те килна. Сигурно. Пожелавам ти да успех да ме намериш. Аз ще намеря. Успехо е. Не, ако много гадно ми зацепи и ме върна много назад, иначе. Къде си? Ей, откъде излезе това, бе? Той го килнах и него. Мен никой няма да намериш. Да ловим бас, че няма да ме намериш. Но ти си на това старото място, дето беше. На кое? На това място, старото, дето се криса, преди от 9 дет се кри с него, при него. При там в рекичката? Не. Окей, бе, успех да ме намериш, казвам ти успех. В двата случаи съм се подсигурил, ако някой ме нападне. Затова, Чавдар, няма как да ме намериш. Посмъртно. Казвам ти го, няма как. Хора, 100 лева, че Чавдар няма да намери. Кой ще каже в коментарите дали ще ме намери? Според мен няма да ме намери. Ма ти къде си? Сега трябва да ти кажа ли? Дай На покрива. жокер. На покрива. Някъде горе. Сега като Чавдар дойде ще почне да го пребия. Аре да излезни двамата PvP. Да, аз съм са, ти си... Аз ще игра с ръка. И ще мисля, че ще бия. Ти си Iron Match. Аре бе, слезни, ай на баща с ръката ще бия. Слезни. Човек намерих някакъв и май ще ме бие. Аре бе, идвай, ай на баща ще бия с ръката. Ма някой да Аре, бие. че остават 20 секунди, след да те бия с ръката, бе. Къде си, бе? Долу. Чай, то човека мен ме търси. Ето, видяхте. Слезни с ръката, айде. Пип, дай ми от меча. Лъжец с класа. Лъжец с класа е. Хакер. Гледайте какъв лъжец е този. Той е лъжец с класа, бате. Аз влезнах. Аз не мога. Не успях. Yes, успях. Аз ще хапна супа. Лъжец! Видите ли как лъже? Иначе да го пребия, нали? Иначе нямаш как да ми намери никой, бе. Нали аз съм Тързан, бе. Ти си горе на... беше нагоре на къщата, нали? Да, ще виж. На клипа. И следваме, ако сме един и същ блок, ще е най-готино, според мен. Ако сме един и същ блок, ще е най-готино. Аз искам да те килвам. Нали, без да му мечеш си мъртъв, е. Аз лези, да е. Ама аз мога да бия колко си искам, бе. Не ми се прави сега. Не ми се прави ти, бе, ей. Нимашко, нали ще да пребия с дървения меч. Чежете си. Аз съм слам. стиква. А ти какво си? Слама. Ето ма, ти къде си? Ето ма, аз съм тиквичка. Та ли си ти? Давай. Аз Как съм ти слам. скачи и ще те пребия. Еба двамата се скрием някъде. Аз знам едно готино место и за жито и за тикво. Там има задължително, ела. Ти па се скрих хубаво място, а аз къде се скрих? Ти е тук. Отзад. О, супер. Къде си, бе? Ето, Ето тук. Ела е тук, където съм аз сега. Тук за стена. Окей, кажи ми ако някой идва го чукам. Ако Чавдар умре, ще стане голям смях. Не тук ще те намерят. Аз им го килвам. Кой, бе? Не, ще го причакам и ще го килна. Аз съм той. с теб, бе. Аз съм с теб да го килвам. Ето го. Килвай, бе! Аз мога да... Киро, идвай, бе! Сори! Друг е! Кил, поне! Кил!
Аз то го източих. Ако сега го беше, Мен аз ме то го килна. източих. Аз то го източих. Отрепа ли го? Отрепахме го. Ама мен ме отрепа. И мен. Ти къв си? Такъв къде трябва да трепи купчето. Дали съм до теб? Къде си е? Ето ме, човек, от теб съм. Чакай, ето. Айде търсим заедно. Аз дам един пичка и се крия, аз го видях. Тук няма, аз ги знам. О! Още един отрепахме. Аз знам тук. Ето тук е един скри при дървото. Ай, избегал ли бе? Кой отрепал е? Какво викаш? Ти някой отрепал. О! То му. Аз го на един, къде е много бърз и нямам как да го хвана. Виждам това. Отрепах. О, аз видях Каблстоун. Я ще го догоня, ще го килна. Каблстоун няма да ми избяга. Аз някога следвам един пич и ако му отрепе, онзи къде ме гони, ако му отрепе, аз веднага отивам трепа онзи. Ай! Как ме бутна то Каблстоун е? Убили те? Не бутна, ама. От Ти къщата. къде си? Най-отгоре на къща ли? Ето ма. Най-отгоре на къща ли? Да Ма, отивам. ти видя ли ма? Ето за... Давай. Даже вече те минах без проблем. Мгм. Знаеш кога? Къде си скрил кай ми само ти го причукам? Аз отивам там, дет беше Каблстоун. Дет му шлабиха си много кръв, ма той ма бутна. По късмет викаш. Мгм. То ако беше ти на мое място, ще те килне. Толкова седи пред мен и падна. Е, тук беше то, сега трябва да го килнем обаче. Май намерих някаква тиква. Отрепах! Не, писам човек. Една тъпа тиква. Умрял, тази ме пребива. Убива една тъпа тиква. Омага, значи, гледай къв си слабак. Все пак, и аз го претрепах. И той сега е тука. Къде? И тука, къде, нали, двама се трепахме по едно и също време. Аз ще взема супа. Чакай. Аз съм старт играл, бе. Но онзи по някакъв късмет му уби, човек. Да бе, По късмет лагна ми. Ти ще видиш на клипа. ще видим. Лагна ми като едното чудо. Можеш. Аз си мислех най-готиното място. И Ти ако се няма- така викаш всеки път такива, брат. Нали, добре, че ти показах къде съм и добре, че ме излъга. Добре, че ти повярвах и ние нямаш кой ама И не. добре, че съм про. Е, тук никой нямаше. Аз съм лисица. Знаеш, че ти пребил, ей. Ари да, ари PvP де. Остане ми се, остане ми за блокче! Най-койно блокче. Къде? Аз го трепа вече. Има ли някакво красиво? О, човек, други път идваме и тук задължително. Няма да ти кажа сега този път къде е. Нали бех за теб и видях къде си, бе. Къде си зад мен, бе? Аз бех за теб. Няма тук. Аз съм експерт, проверям. Сикърс. Опа! Свършихме. Не мога влезна. Цъкам, ама не ми... Yes! Не знам. Аз не съм излезнал. Мен ме изкарва винаги. Мен се да ме изкара. Честито е. Опа! Паяк, бой! Всички напайте паяка. Ей, вие се спасихте. Ето ви, бе, вие сте тук, виж, аз ще чупя това. Виж, Валка. Къде Тук си? чупи, виждаш ли едно да се чупи? Валка, виж да се чупи едно. Къде си намираш, бе? Кай! Ето тук едно се чупи, виж. Да. Ти къв блок според теб ще бъдеш? Май никакъв. Аз ще бъда... Виж, бе, виж, бе. Оградка. Не, торч. По-тъпо. Къв си? Торч, а ти?
Аз нищо не съм. Ай! Опа! Може. Не, същика позицията си. Не. Аз не съм нищо. Нито меч имам, нито нищо аз. Кой мудре, бе? Този кой килна, бе? Как си нищо, е? Да, си ама върна чак тук в главното меню. Аз ще нападам, да знаеш. Нападай си, де. Някакъв си тероризира купчетата. Това е забранено. Аз съм Тезан! Айде, бе! Ти пиче далеч, точно до него и ще ми помага долу килното. Аз ще ида в друг сервер. Килно го, бате, килно го. И този сервер, какво се прави тя? Тук в някакъв сервер друг. Моля те! Гаси джампа. На джъмп ли си, бе? Да. И аз махам. Бая странен джамп. И паднах. И бая Ами, дъ... то за колко минути този клип вече? Чакай, Колко? че... Не знам. Мер да го спираш. Тя събере... Не, още малко е. Няма, е. Аз не мога. Ще ходиш при баба ти. Аха. Ти къде си? Ето ме за теб. Ево поне някъде епично свършим всичко. Ела. Един. Айде се в 5. Ама то ме влия в кадър, бе. Еми добре, ай чао от мен. Чакай. Да покажа вам. Виж колко сме красиви. Никакви скинчета. Чао от мен. Аз съм се скин. Чао от мен, че вдаре. Чао от мен. Дано ви хареса клипа, абонирайте, лайквайте и сега ще го правя. И за мен. За че вдаре се абонирайте.